Какво представлява Magic Lime Academy? Дигитална екосистема, международна платформа, работи в над 80 държави с над половин милион официално обявени потребители. Създадена е през 2019 и е на около 5 години, стабилна и дългосрочна. Платформата има 9 програми, ние започваме с програмата Lime, която има 11 нива. Програмата Lime, когато решим да инвестираме, ние закупуваме еднократно бизнес място на ниво и програмата отваря под нас 6 нови бизнес места. Тези бизнес места се запълват от вас, от хората над вас и от клонинги, които програмата ни дава нагоре по нивата. След като запълним и 6 места, ние преминаваме на следващото ниво, без да е нужно да инвестираме допълнително. При запълване на определени позиции ние получаваме бонус, който може да изтеглим веднага, и клонинги, които матрицата разпределя по определен ред, отгоре надолу и отляво надясно. Клонингите са пълноценни акаунти, които ви носят същите доходи като основния ви акаунт. Благодарение на хибридния, матричен маркетинг, ние се развиваме по-бързо в сравнение с класическия. След завършване на програмата ние имаме приблизително 300 клонинга, които продължават да ни носят доходи. Отключване на програмата Lime. Струва 4 Lime ниво 1. Струва 36 Lime. Очаквана печалба 36 бит Lime. Ниво 2. Струва 108 бит Lime. Очаквана печалба 20 бит Lime, 16 BL реферални плюс 4 клонинга в първо ниво. Ниво 3. Струва 252 бит Lime. Очаквана печалба 216 бит Lime, 36 реферални плюс 4 клонинга в първо ниво, плюс и 1 клининг във второ ниво. Най-успешните стратегии в Lime са 1+3 или 1+6. Защо? И в двете стратегии с 4 добавени бизнес партньори си връщате инвестицията. Другото предимство е, че генерираме клонинги. Първата ни цел в Lime е затваряне на 7 ниво, 12 000 бит Lime. Предимствата на 1+6 е, че с по-малко бизнес партньори може по-бързо да стигнем до 7 ниво. Но за сметка на това е по-скъпо, около $3000. Тази стратегия е за по-нетърпеливите. Стратегията 1+3 има същата цел, но е по-достъпна – около $300. И за двете стратегии е много важно добавянето на нови партньори и реинвестирането в клонинги. Клонингите са наши пълноценни акаунти. Те се изкачват по нивата, самите те пускат клонинги и ни носят доходи, както нашият главен акаунт. Клонингите могат да бъдат купени или спечелени чрез запълване на определени позиции в матрицата. Пишете налично за повече информация.